Здравейте в минутите след 9. Сега ще говорим за електронните книги и за това дали можем да предпочетем електронната книга, дали искаме и какво всъщност ще се случи в края на септември от нашата гостенка, която е менеджер на интернет сайт. Да. Добро утро на Диана Бойчева. Добро утро. Госпожа Бойчева, една новост за българите. Книгите в интернет вариант. Нещо, което, както си говорихме и до този момент, съществува в целия свят или поне в развитите страни. В крайна сметка, съвсем скоро ще бъде реалност тук в България. Ами то вече е реалност. Ако трябва да говорим за читалка, например, има търсене на този продукт. Иначе нямаше да съществуват такива сайтове. Какво е мнението ви за това, което се случи с читалка? При положение, че много се изговори, много се написа в електронното пространство, виртуалното пространство и доста... Мнението ми е, че след като има такава обществена дискусия и след като сайта съществува, това означава, че има търсене на този продукт. Факт е, че до сега никой не го е предложил по подходящ начин. За подходящ начин за автори и издателства, които искат по някакъв начин да защитят книгите, тъй като не всеки автор иска да публикува книгата си за свободен достъп. С какво ще се различава вашия сайт? Извинявайте, те прекъсвам. Беше казано, просто исках да направя уточнението, беше казано, че много автори там са си предоставили доброволно ръкописите или книгите и всъщност всичко това се прави без реклама, без никакви приходи и да, наистина, моите наблюдения върху сайта са такива, че там наистина няма абсолютно никаква реклама, нито комерциална, нещо, което по някакъв начин да напомня за комерциалност, линкове или каквото и да било. И доколкото ми е известно, разбира се, не познавам лично хората, които занимават с това, но това са хора, които го правят на цяло доброволни начала. И се радвам, че има автори, които желаят доброволно да предоставят информация на хората за своите книги и поезия или каквото и да било друго. Да, но като цяло това не е практиката по света. Как са регламентирани там нещата и може би съвсем същото ще бъде тук в България, доколкото разбрах аз. В световен мащаб, разбира се, има автори, които преценяват, че искат да дадат свободен достъп до своите произведения онлайн и това им носи допълнително приходи в продажбите на хартиените книги. Но от друга страна, масово авторите предпочитат техните книги да са защитени. Тук опираме до въпроса какво означава защитени книги, нали? Всеки казва, о, ужас. Всъщност не е така. Защитата се осъществява чрез управление на правата или Digital Rights Management, както е на английски. Нещо, което вие ще правите във вашия сайт. Да. Нека да обясним на популярен език на зрителите какво точно ще дадете вие. Това означава, че в зависимост от изискванията на автора, книгата ще бъде ограничено от това, което потребителя може да прави с книгата. В смисъл, ако автор желае, книгата, например, няма да може да се разпечатва или няма да може да се копира текст от нея, всичко това е гъвкаво и може да се настрои. Може да кажем, ако една книга е учебно-помощна литература, някакво помагало, анализи по литература, за ученика със сигурност ще бъде полезно да може да копира част от текста. В този смисъл сигурна съм, че издателството и автор ще се съгласят да дадат това право на ученика да се копира част от текста. Тоест за всеки един текст, за всяко едно произведение ще си има точно правила. То ще може, примерно, само да бъде теглено като файл и гледано на електронен четец, на телефон или на компютъра. Да. Ще може да бъде принтирано или няма да може да принтирано. Всичко това ще бъде регламентирано за всеки един текст. За учебните помагала това е много хубаво за учениците, докато за една книга, защо не да бъде защитена по такава форма? Ако си помислите, аз съм мислила по въпроса, сега представете си, че вие седите, четете книга вкъщи, реално не преписвате нещо от книгата, не се опитвате, нали, в употребата и която правим, никой от нас не се опитва да я сканира, нещо да препише, да възпроизвежда. В повечето случаи човек просто я чете. Защото това е смисъла. Може да си води записки на хубави. Да. Нека сега да прекъснем разговора и да видим какво казаха нашите зрители. Вижте анкетата, която подготви Теодора Стоянова. Четете ли книги? Да. Да, представете си, чета, въпреки че съм много възрастна.
Опитвам се, да. Какво е мнението ви голяма част от литературните шедьоври да се качат в електронен вариант? Би могло, но книгата според мен е много по-добре, защото първото не си затормозяваш очите да гледаш в монитора, и второто може да ти остане и да материална е в ръцете ти, я държиш я. Нямам нищо против. Това е нова технология, която трябва да се използва. Просто губи магията, ако се качи в електронен. Поне аз мисля така. Ако се качи в електронен вариант, не мисля, че ще бъде по-интересно за читателите. В никакъв случай. Книгата е нещо, което... Разбирате ли, има много голяма разлика между това да го видиш в интернет и това да го прочетеш. Това е нещо хубаво. По целия свят вече върви, така че ако и тук го направят хората, даже познавам хора, които искат да го направят в България. Електронни книги да направят. Така че за мен е нещо, което тепърва предстои в България. Мисля, удоволствието да четеш книга е друго, не е като да гледаш в екрана на интернет. Това е както да гледаш кино на телевизора вкъщи. Хората, които не четат книги, няма да ги четат и в електронен вариант. Не виждам защо трябва да се противопоставят. Всяко нещо си има предимства и недостатъци. Една част от младото поколение, ще започне да чете. Това ми е мнението. Но друго е да отвориш книгата и да прочетеш нещо актуално, да имаш зрителната памет. Въпреки че и там зрителната памет помага, но според мен същината е книгата. Книгата, да я отвориш и да я прочетеш. Какво ще бъде бъдещето на печатната книга? Като на вестите. Общо взето, по-малко ще се купуват те, а всичко ще мине на електронен вариант. Не ми се иска да мисля. Зависи от младите. А те, за съжаление, не четат и според мен те и на компютъра да е книгата, пак няма да я четат. Може би няма да доживея, но мисля, че тя си отива. За голямо съжаление. Друго е да пипнеш книгата, да я усетиш. И не знам, бих казал, че ще има както и за електронната, така и за печатната. Няма да има бъдеще. В смисъл, ще има сериозни загуби за хората, които продават книги и за книгопечатането. Това според мен ще е голям удар. И двата печатната книга ще си продължи да си съществува заедно с новите варианти. Никога няма да изчезне отношението и не само отношението, но и желанието да отвориш книгата, защото това е нещо, което все едно ти отваря душата.